слушате Радио Боре Мюзик. Бъдете благословени! Благодарина,
Святи Исусе Христе, святи Отче наш, святи Боже мой. Святи Исусе Христе, святи Отче наш, святи Боже мой. Благославиш ме в живота, в Твоите рани изцерен съм, Ти помаза ме с миро. Ти благославиш ме в живота, в Твоите рани изцерен съм, Ти помаза ме с миро. Святи Боже мой, собич, мудрост и живот, пълен си с любов, святи Боже мой. Ти благославиш ме в живота, в Твоите рани изцерен съм, и помагаш. Ти благославиш ме в живота, в Твоите рани изцерен съм, Ти помаза ме с миро. Ме в живота, в Твоите рани изцерен съм, Ти помаза ме с миро. Я не могу, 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 я не
където да живееш. Идем в пиаме, сега като да беше. Ах, я беше, отвори, отвори. Аз благодаря на всеки един от вас тази вечер, заедно така да отпразнуваме рождения ден на моята жена. Тъй като заедно така да се радваме в нейния рожден ден. Можем ли така да се справяме заедно така да благодарим на Господ? За това чудесно служение, което ние ходим в църква. Ай, не да чуем. Тук ли сме? Слава на Господа. Благодаря на всеки един от вас отново. Тъй като толкова с години, заедно с моята жена, сме ръкоположени като пастири хора, ръководим църква. Аз благодаря на всеки един от вас, който активно ние продължаваме служението на Бога, да може да се достигне до хората, Евангелието по целия свят, амаре Роменге, амаре Хурдоренге, амаре Чиенге, Боренге, който тяршуни на Мари Шукаря, да дески сутър, да отдел си керламен са бари чудеса знамени. И аз относис, аркиндосис, амаре Ромнако, Кидя Бута благодари за Мешукаре Дадеске, че Кидизон Бреш, Яшим Ласа, Тевтас Маги Дохурдорен, Унука, Механа Микенса, Стедел Састипе, Зорайпе, Осаврен, Мере Пиен, Мере Пален, Осаврен Тедел Састипе, Зорайпе, че кате Фураса Кидя винаги, Текидин Сас Кидисане, мероприятия сте, който сте се вини са Мария Нукен, са Мария Кордоренца. Ме благодари са ме Шукаря Дадеске, ме Ауруденге, ме Чияке, ме Джамутреске, ме Чееске, ме Хенамикенге, Усауренге. Благодари са са Состарто, да деламе са Стипе, да деламе Гози. Ме Манга, Усауре Кидия,
винаги кидяте кидин зас, киди сани лачин, лаче зесенде, авелан лаче зеса, амаре шукаре да деске, ами сам тут благодарен. Я кана ами мага, теке да се молитва лаке, да може тедикел зора, зора лител, тедикел пеонуген, тедикел мери пиенса, ти да винаги всякога дел усмихната. Айте, мой стара сам. Дебла баря, а в зодно сез, аме сам туке бут благодарен. Тукердан дела и ху, тукердан дела, отери тукердан всичко дела баре. Мере пиенса, мере паленса дела, кераса дела, кака правдико дела, о аркиндо сез мере ровнаку Исусе. Ме престе изала дела ой тел взорали, дела ой тел сартай мере пиенги, мере паленги. Дела, не мой сарато, дела теде састи пе зора и пе. Дела, заедно, аме те хвали за сто шукарова в дела. Мой сарато, така на, винаги всякога дела, кака ли са хасен не дела, то теде слачи пе, шукари пе, дела те и кана дела. Заедно, аме те благодари за стоки дела, заедно дела, те хасо маро. Аме и сам тук е бут благодарно. Благодари се са тук е за всичко дела. Тута манга са, тута делени. Happy party to you. Happy party to you. Happy party to you. Bata loro gente. Bata loro gente. Bata loro gente. Bata loro gente. Ти даряваш и дела.
Amare pasta cala
Medica vai de mes me fedente
Ти си слънцето, живота мой, аз без тебе мога да живея. Като тебе няма да намеря, ти подигаш ме когато вада. Ти си слънцето, живота мой. Мощен си, славен си, всичко пред Слънцето, живота мой, аз не се те мога да живея. Като тебе няма да намеря, ти подигаш ме когато падам. Ти си слънцето, живота слънцето, живота мой, аз без тебе мога да живея. Като тебе няма да намеря, ти подигаш ме когато падя. Ти си слънцето, живота мой, аз без тебе мога да живея. Като тебе няма да намеря, ти подигаш ме когато падя. Ти си слънцето, живота твой, аз без тебе мога да живея. Като тебе няма да намеря, и подигаш ме когато падам. Ти си слънцето, живота твой. Алилуя! Искам и да сложим вечерята и после вече да Господ ще ни сложи желание, какво сме решили. Каквото имаме от сърце да даряваме на скъпата ни майка, който е пасторка в тази църква, брат и сестри. Аз благодаря съм на Господа, че имам такава съдика, който се грижи за своите синове и дъщери. Аз вярвам на Господа, че за напред, за много години още, такива празнични дни да направим за нея. Да стане 60, после 70, да стане 80, да направим и сладна сватба да направим. И този вечер ние ще приемем още песни, брат, съм в Господа, защото обичам и Христос. Свят си махъл! Нашата пастерка, който да га благославаме в името на Исус, да бъде благословена. Чека да се радваме, нашия Бог да слушава! We'll be right back.
se to na tebe se poklanja, o Isuse od Nazare. Sigla tvamo ništa ne pre tebe, pre tvoj to sijanje. Sigla tvamo ništa ne pre tebe, pre tvoj to sijanje.
Bogoslovenește, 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 Искам и да се благославяме един за друг.
за да може Господ да ни помогне за напред, да ни помогне, да ни зарадва, да върши големи чудеса и знамения чрез нас. Аз искам нещо да кажа, брат и сестри, защото имам и голям Господ, който се грижи за нас. Колко твеламе ги желание, от сърце това нещо да го направим. Уважаваме нашата пастърка, брат и сестри. Знам, че Господ ще даде дълги години на нея, да живеем заедно, да се виждаме, да се молим един за друг, за да може да успеем в нашия живот, брат и сестри. Което е благословение. Кая! Пепеска като учет Кай Кай, дела 15 лева. Кя Кай? Кя Кай, дела чуши папуча, да е келе си салсун. Искам да кажа нещо друго, брата и сестри, преди да почне дарението на ние от Якешка Чия, защото Канакило Масатър каджал пашко горе, че не сме, а той ще стане, брата и сестри, там ангелът е чил нещо. А ми дайте ра, някои семейства, брата и сестри, събрахме за един скромен подарък, пен и пастър към една келангал, Мелел Бътаракус и дяконка, от окей ще им подари подаръка. Брата и сестри, около аз перо нас, Алеския семейство е стар, Диан Параджико, Слати Митрески, Ромни Диас, Мичай Рода Диас, Ополес Мочол Диас, Оджоти со хвалители, Одинко со Пало, Одинко со хвалители, Одинко со Осинкаса Диас, брата и сестри, вие, от сърце може да е малко нещо, брати и сестри, да бъде благословена, да бъде сърчила здраво да си да носи. Никала, аз не сте чули така. Брати и сестри в Господа, аме чана са аме ери кески, брати и сестри. Така, Вилямо пастър, как е, защо това мали пастър, към обосленна. Алилия! Защото и Расио бил млад и мярка в астеста. Оде да благослови ме, пастерка, че киде оде оде да ме лаче, пастерка! Лаче, пастерка! Кажула, меска, пастерка, пастерка, пастерка! Така да, по Алис, защото и той има нещо да каже, защото Лески дай да одия, от Анда Леско. Не мага се Акера, не мага се Акера. Благодаряме Дебрески, вече за неговата безкрайна милост, която той показва, милост към нашите домове. Брати и сестри, искам да ви кажа, че има много прекрасен съпруг в моя живот. Той много ме гледа, много ме уважава и много ме обича. И аз мати как я ангруси. Цялата слава отдавам на Господа, защото Господ е милостив и трае из род в род. Ами бориме чае са, братя и сестри, ли не маги какаяла, че синджири. Цялата слава отдавам на Господа, защото Господ заслужава много прекрасно семейство има в моя живот. Благодаря за него. Амин. Нали са равни пастърка и клачан, господи Бог да го благослови. Амин. Това, което желая, нека се избъниме. Амин, амин. Када мълчало? Цялата слава отдавам на Господа, че имам прекрасен син и прекрасна дъщеря. О, на найме пия, на найме пал, о, си мери чай, мери мороча, о. Цялата слава отдавам на Господа. Алелуя, амин. Не, дойде бо. А, айде, айде, айде. Айде, айде. Айде, айде. Айде, айде.
Опепески, братка, и Опепески, Халески, племеничка, Опепески дела 20 лева, да е жива и здрава и Господ да ги благослови. Мама Сана, Чила, Екпа, чуйте, не сада 10 лева, нека го да го благодаря. Господи, нема, га села да га и коя и пасти. Хайде, пасти. Ова с лёго отслади, дайте орезък, а орезък да се спомня с тия. Кака ли печалотки измени? Благодаря ви за всичко!
Vamos!